идеята съществува във въздуха. Ти просто трябва да имаш локатори да я хванеш. Витаят някакви мъдрости в това, в аурата тук, в въздуха. Енергии, които съдържат в себе си послания. И просто в един момент някаква асоциация те кара просто да я прибереш изведнъж. Всичко това ти влиза в главата. Штрак и от тук нататък вече няма нужда. При първото разказване аз се разказвах от начало до края. Аз имам много идеи, както вероятно с тук повечето хора тук на тази географска ширина. Помня още в гимназията художествената, че бяхме пълни с идеи. Все си ги разказвахме, и каква идея имам, какво ще направя, как ще го пипна, каква техника ще използвам. И като си го разкажем 5 пъти, накрая, какво стана с това, бе? Ми омръзна ми. При мен има 2 раждани на идеи. Едната идея се ражда между приятели, те винаги са най-веселите, най-мощните. А пък най-истинските са нея, които се раждат в ателието. Когато с месеци един знак ти занимава главата. Ако аз съм достатъчно силен и ако идеите ми са достатъчно мощни и така, може би мотивирани в самия мен, не би имало нищо, което да ме спре те да се осъществят. Аз сега съм в един театър провинциален. Поставям една пиеса. Казва се Нощта на алкохолиците. Тя е по голям руски автор, Венедикт Ерофеев. И се разказва как едни хора се напиват. И непрекъснато се напиват и се разказват им неща. И се пътуват с един влак и се напиват. Много ми харесва думата идея. Даже когато се съберем, много обичам този импулс, който се получава от всеки един от нас, като колеги приятели, като казва, аз имам идея. Пален цигари да започвам. Та идея, която надали ще мога някой път да се реализира, защото от една страна е скъпа, от друга страна няма кой да ти повярва в тая шибена държава и да ти даде пари, за да направиш нещо, което те вълнува. Така, става въпрос за един филм. Едно село в дълбоката древност, със своите обичаи, със своите старейшини. Всичко започва с това, че дълги дни вали дъжд в това село. Дните преминават в месеци, никой не може да излезе от къщи. Поспира дъжд за час-два и пак започва. Една от героините на филма един ден отива на гроба на мъжа си, който е умрял преди 9 години. Така и даже в сценария бях започнал да го пише, че отива да му се похвали с новата ракия, която са направили. И че знае, че той в момента се върти като пумпъл вътре в гроба, зато и че не мога да стане да опитам, а тази ракия го докара до този място и него е курвалък. И зато им отрязаха краката, отрязаха му крака и тъшаците му се вееха в кръчмата дълги дни. Но изведнъж, както разказа тая работа, тя се опулва страшно, защото вижда, че главата на мъжа изтърчи от земята. Тъй като гробището е на склон. Изтечение на времето, водата измила пръста отгоре. И на човека главата му стърчи, че от черепа му стърчи от земята. И бързо се прибира в село, свикват се старейшините, на другия ден всички са там, всички цъкат с език, клатат глави, гледат на човека, главата му стърчи от земята, чуят се какво да правят. И решават, нали, най-тържествено, че ще го отровят, ще го изровят и ще го погребат от долната страна на гробището. Правят си
хората, разбира се, погребението, както трябва, минало време, пък и повод да се почерпят, да се напият. Обаче дъжда продължава и се оказа, че след няколко дена други глави почват да стърчат от земята. Решението отново е, се гласува същото. Хората се изравят от горния край на гробищата и се заравят на долния край на гробищата. Наистина съм суеверен човек и така не смея да си разказвам неща, които още ги мисля, без да съм ги изкарал някъде. И точно по тази причина, че от много разказване те накрая нищо не става. Сега, понеже това, за което ще кажа, съм опитал, съм спокоен. Тя е много мегаломанска идея такава за пълнометражен, анимационен, но комбиниран с игрално, с спецефекти, с всичко, филм-приказка от най-класическия тип, може би. По романа на Джон Толкин, до там и обратно, за Билбо Бегинс. Тя даже не знам като история дали е нещо, кой знае какво. Всъщност тя е най-елементарно и грубо казано историята на малкия човек. Как един, там той е хобит в книгата, е хванат и насила, в постечено обстоятелство, вкаран в едни перипетия едно след друго и постепенно става герой. Най-елементарна схема, нормална и за деца, и за големи, вечна приказка такава. Много богата, с подземен свят, с зли духове, с орли, които летат, пък говорят отгоре, виждаш пожари в едни гори, подводни снимки, имаше дракони, просто битки на пет армии, които са зли духове, орли, джуджета и не знам какви, което е страшно, аз си го представях, просто още си го представях, то ври просто, да го фанеш да го правиш. Явно няма да е невинна детска приказка. Аз съм си открил, че не мога да правя такива неща. Ще бъде много мрачно дракона, няма да е чисто приказ, не ще е гаден такъв, може би се сръждясали разни люспи по него. Тоест явно ще има от нашия свят вкаран. Даже това ми е мера къде. Да не е такава приказка, като ние мухлясали там чисто на вторини истории. Дъжда продължава. Минават още дни, още месеци и постепенно хората свикват с този номер. Да изравят от горния край на гробището умрелите и да ги заравят на долния край. Толкова дълго го правят това нещо, че те забравят причините и когато дъжда спира най-неочаквано, те продължават да го вършат това нещо по една логика, че на всеки 9 години мъртвеца се изравят единия край на гробищата и се заравят в другия край на гробищата. Пък е повод да се видим, да пием, да почетем паметта на умрелите. Да, обаче по-богатите в селото си викат, абе, аджеба, ние да не сме по-бедни, да не сме, не моли да си ги погребаме нашите на всеки 3 години. И те започват на всеки 3 години. Вади си човек от единия край, заравя го в другия край. Веселбите още повече. Идеята е много простичка. Обикновено представете си една театрална зала. Има зали големи, малки, 5000 души, 10 000 човека. И един актьор може да ги умае. Както се случва, има и такива актьори. Но представете си обратното. Една огромна зала, 100 нумшоповци, или да речем 20, двама Лоренс Оливие, една Сара Вон, да речем, един Марлон Брандо, който не трябва да се движи, защото не може. И така служете още 90 имена и един зрител. Седи в залата и 100 актьори
играят за него. Защо? Винаги диверсията е била обратна, според мен, в театър. Публиката седи, плаща си билет и иска. С правото си. Платила си, иска да получи нещо. Сяда и чака. Мечтата на един зрител е да получи всичко. Забирате ли? Да получи естетическото удоволствие. Емоционалното, да се разтрепери. Не от екшени само по кино. Не е само да го бият на улицата. Не е само да ходи на стачки или нещо такова. Поне един. Поне един да получи всичко от изкуството. Латерна магика, цирк, слонове, маймуни, животни. Всичко, което е могло да се качи на сцена или някога се е качало. Пантомима, гръцки театър. Каквото искате, този спектакъл е всичко на един човек. Поне един човек на света да излезе да каже: да, получих това, което исках. Просто едно чисто кино, едно чисто забавление, не повърхностно, разбира се. Така да може да се изкефи човек всякак си. И дете да го гледа, и баща му да гледа, и дядо му, ако иска да гледа, и да им хареса на всичките. Това е як филм истински, от типа на Звездните войни, такъв просто епохално мощно нещо. И най, може би, за което ме яд, че чувствам, че може да го направим. Никой не трябва да знае какво ще се играе. И никой не трябва да узнае какво. Ако този пълен човек, изпълнен вече, сигурно не трябва и да е гладен, може би трябва да обсипан целия с попкорн, с кафета. Всичко, което му се иска да се натъпче от всякъде, отвътре, отвънка, в главата, от всякъде, да кажат най-после. Изкуството изпълни най-после на един човек желанието. Това не може да е края на света или края на изкуството, защото той е един човек. Той човек, той е като Бога. Що Марлон Брандо ще живее като най-големият актьор, трябва да има и най-велики зрител. И това е начинът да се излъчи. А между другото, сега ще бръкнем в чанта, ще ти покажа нещо уникално, което на село го намерих. Един пирон с глава, звезда. 2 месеца съм седял и с чудата звезда. Виждал съм такива пирони, но в този случай пирон е прекъснат като откъртене. Сега едно свален от разпятието на ръката на Исус, едно откъснат. И викам, 2 месеца съм си го сложил там на дъската и викам, това нещо носи един огромен символ и не знам какъв той. Нещо ми напомня, нещо ми каза и един ден се стих, че Витлеемската звезда белязва раждането на Исус. И на главата на пирон, а пирона е предмета на разпятието. И в един момент разбрах, че началото и края са в един символ. Това ме сроти. Това ме хвърли в див възторг и ужас, че толкова синтезирано можеш да кажеш всичко. Уникално, между другото. И реших да направя изложба, която се казва Фатум. А Фатум значи съдба на латински. И Фатума ще изследвам дупката по принцип. Не, това ми е идеята. Дупката, която е оставила тая болка в нас. Така съм решил да направя едни картини, които да има една дупка в средата и картината фактически е зад тая дупка, а не е видимата част на нещата. Така съм решил и една ръка дълга да оставя, която има дупка. Пробита. И там да погледне всеки. Човешкото любопитство да се задоволи. Представя шпионка на болката, да видиш какво е онова отзад. А там за Бог изобщо няма да говоря. Просто дупката като символ на човешкото безумие, на неуважение, на любопитство, на времето. Защото картината е видимата част от нещата. Невидимата е, ако пробиеш картината. Зад нея какво е има. Това някъде сега в момента ми се върти в главата и дано се умее това да направя. Примерно да видиш как застрелват, помниш този документален кадър вьетнамец, когато го застрелва с главата. Тая дупка фатиски, която оставя това нещо. Тая дупка на болката Исусова. Не знам, това е може би най-така нещо, което след Париж ще го завърша и ще трябва да го направя. Това е точно да е възба Фатум. И 3 пирона огромни, с 3 звезди ще лежат в центъра на залата. Това е което съм замислил. 3 огромни пирона, нелепи, изкарани. Криви такива, както си били извадени от дървото, след като се въздигнал се на Божия. Това е... Представи си това, който ги е изтумкал тези пирони. Като ги е... как ги си ги изчукал всичко и с тях е прикован Божия син. Твоето творение за нечистко да се окаже ума, което ще понесе на Божия тежест или не е думи, което ще каже лой, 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 ама събектани. Защо, бе, Господи? Всичко това. Thank you.
Това е пирона. Като го нарисувах, ма издължен от до. Той е един дълъг като, и става като комет. Главата само е звезда, а продължението, както опашката на кометата, тя нали изчезва назад. Е, точно се оказа, че самия пирон е реално като една комета. Като постоянно ще наобикаля. Да види какво правим. Да, значи аз имам идея да направя една пиеса за страха. За страха, с който живеят всички. Страха от болести, от рак, от спин. Страха от това, че няма да си стигнат парите. Страха да си безработен. Страха от нова работа. Страха от хора, от тълпи. Страха от това да си сам. Страха от старостта, това, че устаряваш. Страха от това, че си жив. Страха от това, от нощта му, тъмно, от ножове, от остри предмети, от вампири, от сенки, от призраци, от суеверия, от това, че ще те излъжат, от данъци, от увеличаване на курса на долара, от това да избягаш, от това да останеш. Страха от всичко. Другата линия е, че преди да започне големия дъжд, има голяма суша. Един единствен човек в това село вярва, че ако човек много горещо се моли, ще получи онова, което иска. Никой от селото, разбира се, не му обръща внимание. Но той не се отказва. Качва се в планината горе и започва денонощно да се моли. И един ден, разбира се, започва да вали дъжд. Те са обезумели в щастие. Един казва, той е виновен, той е причината. Той ни казваше на нас да се молим и ще потече дъжд. И ако ние го бяхме послушали, може би ще ви стане много по-рано, нямаше да дадем тия жертви. Отиват, намират го, издигат му храм. Неговата религия става едва ли неофициална религия. Обаче дъжда не спира. Минава ден, месец, години. Нали? В същия момент гробищата, нали, започват вече да се преместват от единия край на другия. Тогава тези същите се сещат и казват, този е виновен. Този е виновен, защото той май прекалено много се е молил и не е усетил мярката и сега този дъжд не спира. Когато започват вече и наводнение, започват да умират хората, те го хващат този пич, връзват по един камък на гушата и го давят, разбира се, в пороя. И в този миг дъжда спря. Идея за едно парче, което се казва Sidemen Blues. Sidemen е човек, който свири в албумите на другите музиканти и не прави собствена музика. Съжаление, стигам до убеждението, че ние вече уви сме портрети на една общност, а не на самите себе си. И живеем в едни шизофренни обстоятелства и ситуации, в които е по-възможно човек да даде примерно определение на екзистенциализма. Едно нещо, което ме е затормозяло от 15 годишни насам, отколкото определение на любовта или на самия себе си. Ето е хаос, това непрекъснато съмнение за това кои сме, къде сме, поражда у нас множество комплекси. Невероятни. Примерите за това са очевидни и те са страхотни. Аз имам в главата си една такава идея за непреходна инсталация във времето, която всъщност доказва, че в България практически нищо не се случва. Независимо от това кой ни управлява,
Ние тук сме едно блато, което е свикнало да живее по някакъв много особен начин, което изживява всяко чудо за три дни. И моята идея, още от студентските години, се изразяваше в това 5-6 човека. Аз, ти, той и така нататък, да се обличем, примерно, в тия оранжевите екипи, работническите. Отиваме там, буквално в самия център на София, на паметник Левски, да речем. По една кирка и почваме да вадим павета. Или пред Народното събрание? Или пред Народното събрание. Няма значение. Аз обзалагам, че ще минат 2 часа преди някой да се сети да дойде да ни пита какво правим. Кой ни е пратил, коя строителна организация или фирма представляваме въобще. Това са неща, които могат да се случат и днес. Миналата година се навършиха 60 години от убийството на Лорка и 100 години от неговото рождение се навърши до година. Няколко дни преди да умре Лорка, нещо много интересно, свързано с събитията, които стават днес в страната, той открито призовава своите сънародници да изразят своя граждански протест срещу Франко и неговата клика, като се изпикаят дружно на стената на тяхната национална банка. Всъщност това е моята идея, ако това естествено може да бъде организирано по някакъв начин, вместо да си щупиме главите, да се псуваме, да рушиме Народното събрание, нека да се съберем и да си спикаем дружно на стената на Народната банка и това става и да дразим своята позиция към нещата. Кой да ни осигури един тир, бихме могли да го преобразуваме по някакъв начин и да се пътува с него, да се живее в него и да се изнасяте представления в него. Това е идеята, от която се създаде този сценарий, който спечели и така нататък. И сега вече проблема ми е, че аз не мога да го завърша този филм, защото няма пари. Тя се роди на едно място в Троянския Балкан, където ние си поркахме много сладко една вечер. Жените си бяха легнали, ние си бяхме около огънчето. Значи взимаме един тир. Не. Ето да кажем, че това е фургон отзад, който е горе-долу около... Не съм взимал специално размери, ама някъде около 12 метра, да кажем, че е. Това е фургона. Тук си има, разбира се, кабина на камиона, както си стандартните кабини на всички камиони. Е такова нещо. Така. Прозорци, прозорци, гуми и всичко. И така и се роди идеята за този филм. Че един вълк се влюбва в една овца. Той открадва овцата, за да я хапне, обаче тя го целува нежно и той в първи момент е адски разочарован и се чуди за какво става въпрос. После тя го целува отново и той изведнъж ще разбира, че не може да изяде това същество, защото... И така, като се разреже тази му страна, да кажем, и да се направи така, че да се отваря напред. И съответно е така, като се отвори горе-долу, ще представлява е такова нещо. Тук с подпори, естествено, ще се прави. Връща в стадото, почва да й носи цветя, не знае защо прави такива глупости. Яде някакви гадинки, други мръсни. Трябва почва да пасе. Почва да пасе, да бере цветя. Вика, за кого ги бере тези цветя, обаче ги бере и... Но в крайна сметка тя се оказва една обикновена жена. Тук отзад естествено ще се остави малко място, за да бъде като джобове отстрани на сцената, да не става всичко една чик, дете вика.
Тук тези кабини могат да се превърнат в кабини за звук и за осветление, а същевременно и за живеене. Може да се пътува в тях, като се оборудват по някакъв начин, разбира се, за да може да се съществува нормално. Но един ден, когато вижда, че овцата е няма в стадото, той адски се притеснява да не е изядена от целените. Тръгва към селото и вижда, че гонат друга овца, неговата овца я няма. Обратно се връща при стадото, чува звънчето и вижда как тя излиза с един огромен пръч, гаден и долен от храстите. Кочили пръч? Бе, кочили пръч, няма значение. И адски разочарован и разбит си тръгва с букета, който току-що е набрал да й го подари. Но в този момент целените се връщат и взимат точно неговата овца. И тук се слагат едни големи конзоли, които стават като рампа също с прожектори и с око. Така и просто си става една цяла голяма сцена. Той се сбива с селените, пуска и да бяха, те го смачкват от бой. И когато той е прибит, се събужда в собственото си легло и вижда как същата тази овца се опитала да го спаси и му слага разни неща по раните, лижи му раните и така нататък. И се прави, че го обича. И той заспива в един блажен сън, в който сънува как те танцуват из въздуха и се целуват и въобще нещо, което не му се е случвало в живота. Събуждат го някакви шумове. Отваря прозореца и я вижда отново с гадния мръсен долен коч. И той ги вижда в една ситуация, която всички познаваме. Тя е едно положение такова, в което тя е под него, е отгоре и пратени движения. И не може да повярва, това е истина ли, не е ли истина, какво става всъщност? Това кое е, актьорите ли са? Това са актьорите. Да, ти ли са? Не, това е друг човек. Това съм аз. Това съм аз. Режисьора? Режисьорът в този случай ще изпълнява някаква функция, я на осветлението, я на звука, не може така, трябва да работят всички. Той първи път търпи, втори път търпи, но накрая се връща към собственото си аз и си прави гайда от нейната кожа и свири тъжни мелодии и става друг човек, сантиментален романтик, който плаче при звуците на шибаната гайда. Пичо. Е, това е една историка за едно кратко филмче. Така не повече от 10 минутно. В едно китно българско селце, където идват всяка година щъркелите и си свиват гнезда. И на една от къщите, на комина, има едно гнездо, което всяка година идва щъркели. Там си мътят яйцата и така. Обаче собственика на тая къща много се дразни, че му пречили, че му ходили по покрива тези щъркели, постоянно изнервени, постоянно се казва, аз ще ви еба майката се на вас. И един ден взима една стълба, качва се горе, женската мъти двете яйца, той изгонва, той взима яйцата, прибира се вкъщи и ги сварява. Пак ги взима, качва се отгоре на стълбата и ги оставя обратно. И чака. Казва, е, сега ще виж ти. И тя се идва. Женската нащъркила, почва пак да ги мъти, не разбира какво точно е станало. Обаче минават месеци. Тя ги мъти. Вече те трябва да заминават на юг. Обаче тя, инстинкта е, че трябва тези яйца да ги измъти и изгнива там и умира върху яйцата. Всички други заминават. И това къде се случва? Тук в България, в Родопите, в едно хубаво селце, китно, хубава къщичка. Идилия. Да. Всичко върви нормално, обаче се появява една такава пречка, че гробището постепенно започва да се отдалечава от селото. Защото са минали години, откакто са почнали този номер.
Гробището вече се слязло от склона, тръгнало по нивите, имало е събрание с бой, разбира се, през коя нива да мине точно гробището, дали да мине през северната или през южната, защото всеки има претенции, сега не мога да оставиш гробището да през моите нива, аз кой ще работя. Он е вика, бе, за една-две години ще мине и ще замине. После пак ще го работиш. Аз вика, докато те една-две години, какво да правя? И започват да, значи човека започва посред нощ да вади гробовете от единия край и да ги слага от предния край, за да мога гробището по-бързо да мине през неговата нивата, да мога да си работи човек, сега няма да умират от глад. Аз дори си мислих в един момент какво нещо е живота. Значи всякак на талисман си мислих така, обаче много ужасно така. Всякак, нали, за пръстен става, нали, си го знаеш. Не става. Такава мисълта. А това е най-хубавото, че е, го откъснете точно там, където е трябвало да спре всичко. Много странно. Не знам. Така хубаво дрънка. Кога да направя една къща, която да бъде за изкуство или не знам за какво, или не знам как да се казва точно, но за такова нещо, в която да се учи, да речем, актьорското изкуство, киното, театъра, музиката, по такъв начин, както аз си го представям. Също така мечтая в тази къща да има един киносалон, в който който много да прилича на храм, на сегашен храм. Където е екрана, искам да има един алтар и един иконостас, така че самия екран да бъде като фреските или като иконите и там да се прожектират филми достойни само за това място. И си представям, че в една такава къща може да се измисли след време, не знам колко ще е то, новото изкуство. Една такава безумна идея преди много години, за да ми се върти в главата, тя е така в сферата, на пръв поглед изглежда на хиляда и една нощ. За кинетична архитектура. Сега представяш ли си, ако наистина сградите наоколо просто наистина са кинетични, просто събуждаш се сутрин, погледаш и квартал е друг. Или камбанарията, да речем, на градския часовник, в 5 часа като удари и започва сградата да си изменя формата и да се променя. И тъй като съм си намислил по отношение на това, че първо за жилищна сграда много хора биха се навили, нали, да живеят в такова нещо, то трябва нагласа и психика, за да можеш ти, примерно, да решиш от днес да си въртнеш и да ти се съберат стените, да ти се разтегне жилището, да се източи нагоре. Ако някой ден се опре да взема да направя един театър, просто него бих могъл да го направя такъв, че всъщност това да бъде едно голямо представление отвътре и отвън. Аз мога да го напълня със съдържание и вътре, по отношение на спектакли, но въпросът е, че отвън също би могъл да се получи. Защото там непрекъснато може да съществува една промяна и на функцията, и на съдържанието, и на формата, и така. Идеите ми са много, колкото са ми мечтите. Че това съм мечтател. И факт, че съм мечтател, значи постоянно имам идеи. Значи мечтая да има малко парче земя така и биха се дали в България и в Южния парк. Знам къде е местото. И да строи там един еврейски храм, една жамия и една църква. Босоката е изтоката, към исламството, към хубавото. И всеки един детайл там в тях ще бъде изразен. Вяра значи любов. Вяра в духа. Много хора са забравили това нещо. Много хора не знаят какво значи това нещо. Тоест, моята идея постоянно си ми седи в главата. Тя не е провокирана от тия събития, обаче е подсилена в момента.
Е, те знаят, моите приятели, тук нямам мои картини да ви ги покажа, обаче аз ретувам на темата любов, защото това е моята древна малка човешка философия. Значи аз си вярвам в идеята любов. Моята идея е една единствена и това е музиката. Чрез музиката съчетавам всички тези неща и любовта, и красотата, и обичата, и всичко, което може да съществува. Разбира се, тези осложнения стават още по-големи, защото за едно погребение започват да се отделят по няколко дена. Два дена с каруците пътуват до гробищата, вадят си човека, местят го до страна, правят си муабета, два дена се връщат обратно. Обаче това води до едно такова нещо, че те вече нито работят, нито седят, нито женат, нищо. Те се занимават само с това да ходят да си препогребват хората. Просто тази причина, която е накарала тези хора да свършат това нещо, отдавна е заминала, останала единствено традицията. И когато някой в селото се надига и казва, дайте да спрем тази диващина, те казват и какво искаш ти да се подиграем с паметта на умрелите. Не откакто сме се родили, помним това нещо, че когато го погребем, една година по-късно, когато се разложи, ни го погребаме от другата страна. Така даваме възможност на наши и намират мотиви, намират аргументи и причина. Цяла религия започва да се такова, да се оформя благодарение на тази идиотия, която всеки е забрал началото. И едните са, да ги наречем, хардлайнерите, които не искат и дума да се каже против този народен обичай, другите, които искат по някакъв начин да променят състоянието в момента. Стига се и до такива ситуации, че има леки отцепници, 2-3 гроба тръгват на север, примерно, 2-3 гроба тръгват на юг. Но основният поток от гробища си върви. Той са фанали са на север и натам си копат. Имам една идея да направя една фото и изложба. Заглеждала съм хората, когато седят на една маса, какво са техните крака, нали, как стоят, начина по който стоят. Когато знаят, че не виждат техните крака, те се застават по един начин, а когато ги виждат по друг. Много е лесно да се снима това, което хората искат да видят. Но друго е да снимаш това, което не всеки може да види. Има неща, които издават хората. Те не си дават сметка за това. След като години наред стоим в кръчмата и си поради ред причини стоим в кръчмата и само си разказваме идеи, и идеите умират на масата, на други ден се раждат нови и отново умират, и нови и отново умират. Нас ни дойде идея да направим един филм. Т.е. всеки от нас да си разкаже най-после една идея, да разкаже пред камерата, поне да я разкаже, така че да я зафиксираме по някакъв начин. Аз не знам дали този филм е готов всъщност. Сега в момента ние снимаме. Ако някой в момента гледа този филм, значи той е готов. Има нещо така тъжно в цялата тази работа, защото в крайна краща ние осъществяваме една идея, която събира купища неосъществени, неосъществими идеи и мечти на всеки от нас. Това е тъжно нещо, но какво да правим? Така държава живее. И когато в един ден след едни ожесточени сбирки и събрания, какво ще правим, в крайна сметка, хардлайнерите надделяват и решават, че за да може това нещо да продължава, за да спазят обичая, да почитат непрекъснато паметта на убитите, на техните умрели, на техните предци, ще зарежат цялото и ще тръгнат след гробището. И това и правят. Качват си по кашината на каруци, удрят една клечка на гробището и тръгват на селото и тръгват след гробището. И така и си продължава номера в бъдеще. Гробището напред, селото след него. Задържат се за месец-два някъде, дигнат някакви жилища от клони и шума и пръс, после го зарежат, тръгват нататък. Голям проблем е било изкачването на планината. Имало е планина там на няколко години път от селото. Но въпреки всичко, с много жертви са успели да преминат планината и да слязат отново в равнината. Аз имам една субсидия за игрален филм и то е много голям филм. Така съм го замислил, доста огромен филм да бъде. И обаче ми омръзна вече да си мисля за
този огромен филм, защото от всички огромни идеи, както казва една английска поговорка, всеки човек, който иска да си пусне хубава брада, отначало изглежда небръснат. Обаче много дълго време изглеждаме небръснати и интелектуалците абсолютно загиваме с големите идеи. И затова има една идея за един много малък филм, за едноминутен филм. Той е едноминутен филм, един човек се събужда, поглежда си календара, той от тези листчета се къса, къса си листчето на този ден и вижда, че е дошъл декан 10 август. И там си е записал, още когато си е купил календара, си е записал Don't Forget, да не забравя. Става и се обесва. Това е филма. Два крака, които висат. Станал е човек, извършил си е поредните сутрешни неща и се е обесал, защото е 10 август, па той си е писал на 10 август, да не забравя се обеса, защото ако забравя се обеса, си е бало най-ките. Ти на коя дата си е? 10 август. Но точно тази дата ти да е. Просто човек трябва да си постави една така крайна цел някаква, че ако не постигне нещата си, той стане удачник. Но по този ден си е нормален, 10 август. Да не забравя да се обеса. Не знам дали това е правилна някаква позиция, но ние все сме били затапени, да му се не види. То не било робство, не било. Все трябва да си мълчиш и да трупаш такъв тебе. И мисля, че най-накрая е наш ход просто. Все ние трябва да направим хода. И те го осъзнават, според мен, това е ясно. Това е пълно безумяс. Толкова съм се забатачал в тая реалност тук, че в един момент дори не ми е и сладко. А особено какво става в момента по улиците? Аз отивам точно като такъв, като запалянко. Не се отстранявам, просто съм си вътре в нещата. Първия път отидох сам и беше много нелепо, не ми се викаше, съм много глупо от кони да свира. Минах така като ученге. И всички ме гледаха накриво. След това взеха гитка там да си викаме. Това е миг, който си струва да седиш тук. Защото сега съм мести България, друг път надали ще се премести толкова силно. Тежко. Сега цялата обстановка е много, много гадна. Повтарям думата, много гадна. И едно е за този народ толкова е търпелив. Откъде черпите е търпимост, аз не мога да разбера. Когато не можеш да контролираш собственото си простодушие, то влиза вече в контрола на други хора и ставаш лесен за манипулации. Това оказвам и във връзка с това, което става отвън. С това, което става на улицата. Има хора, които наистина реагират простодушно, първосигнално и са застрашени от това да влезат в графата вънка. Или провокатори, или както е. Thank you.
никой не разбира, че това е, това си е вик, бе, брат. Това е... Не може да удържиш човек, който до вчера е седял и не знае за, на каква цена му се качва тока, на каква цена му се качва. Не можеш, брат, че не можеш. Това е вик, бе, брат, че това е крясък. Да си свободен, да не се притесняваш как ще изглеждаш, грозен ли ще изглеждаш, като викаш, лупен ли ще изглеждаш. Ми искам да викам, бе, просто вече искам да викам. Искам и аз да живея като всички хора на този свят. Се върви гробището все по-близо и по-близо до морето. Когато стигат до морето, те продължават този обичай, тази малумна истерия, като правят наколни гробища. Но след няколко месеца вече не могат да стигат дъното на морето. Не могат да построят наколни гробища. Те са поели посока на север. Не могат да бият ни наляво, ни надясно, ни на юг, ни на изток. Нито пък абсурд да се върнат. И след ожесточени спорове, разговори, накрая решават, че ще натоварят своите мъртъвци на салове и ще ги пуснат да плуват. Правят го това нещо, разбира се. Натоварят ги, забиват им по един дървен кръст на дървения сал, пускат скелетите да плуват, те самите също си сковават по едни салове, качват се с покъшенията и те хукват през морето. И от, както се казва, от тогава вече никой не ги видя, нито ги чу.
мисля, че трябва да се забавляваме, каквото и да е. Колкото ни дават. Малко артикулацията ми не е от най-добрите, защото съм... Абр. Е хубаво за начало. Абр.